Здравейте, потребители на YouTube, аз на Непродив ще покажа как минавам джоб мапа на знака. Неговия мап е по случай Баламарт. Той го е направил по случай Баламарта. Аз реших скоро да си го изтегля и да снимам на него. Много голяма засилка. Мапа е хубав, ако искате си го изтеглете. Той в неговия клип има линк за изтеглянето. Аз няма да сложа. Него мапа е хубав, заслужава се да го изтеглите. Поздравявам знака. Мапа не е дълъг, ама все пак на мен ми харесва. Но тук много големи засилки правя. Много лошо падам. Няма къде стигнах с мапа, почти съм го минал. Много падам на този мап, бе, що така. Г. Това просто че направих. И ето че го минах. Това беше всичко от мен. Довиждане, чао!